Здравейте, арт приятели! Вие сте с предаването Арт Момент, аз съм Калоян Кумов. И днес съм избрал да ви срещна с една артистка, която твори в сферата на фолклора, на българския фолклор, или както на всички ни е познато, българската народна музика. Тя от доста време наложи един нейн си стил в народната музика. И специално мен ме впечатлява с таланта си, но и с това, че тя има едно огромно желание да работи. Тя от артистите, които много работи. Нейните проекти винаги са много интересни, според мен е поради две причини. Първата е, че има една малко различна визия музикална за нещата. И второто е, че работи винаги с едни от най-добрите музиканци в България. И въпреки, че е от моя роден край Добруджа, тя безспорно е един от гласовете на Тракия. Но и аз, пък и не е само мое мнение, бих казал, че е един от гласовете на България за народна музика. Спирам да говоря и давам думата на нея. Представям ви Ваня Вълкова. Здравей! Здравей! Право ме развълнува с това прекрасно представяне. За първи път в живота ми се случва някой да ме представи като артист и творец. Наистина ти го казвам. Събрали се малки моми, малки моми и ергени, насред село на Мегдана, кръщо горо да играят, кръщо горо да играят, весели песни да пеят. Знам, че си започнал с гадулка, пък съм гледал и не записи, хем с гадулка, хем пееш и не знам кое беше първо. Първо беше пеенето, наистина от съвсем малко. Дори не си го спомням. Това първите ми изяви, аз не си ги спомням. Гадулка просвирих на 9 години. Много малка, вече спомените ми всъщност бяха от 85-та година, ли беше, в Копривчица, когато участвах там. И видях едно момиче как се съпровожда с гадулка и пее, и само казах на баща ми, и аз искам. И той пък само това чакаше. Веднага ми се купи гадулка. Аз бях първи клас, спомням, същата година есента. И ме заведоха в Добруджански ансамбъл на прослушване. Пляскаха ми, повтори това, изпей това. Супер, много е музикална. Ама до година да я доведете. Защото много голяма гадулка сте я купили. Те слагам за другите певици и ще ти кажа защо. Защото имаш едно инструментално пеене. Вярно ли е, че в главата ти минават инструментално доста от украшенията? Инструментът е голямата причина аз да пея по този начин. Другото, което е много стилове, в които съм се разпиляла във времето, от които малко съм се взела от тук, малко от тук, малко от тук. И тъй като всяка една песен аз наистина взаимствам от инструменталната музика и като трилер, дори като мелодия, искам да съм различна. Това е. Дай да направим нещо като как се казва, апгрейдване някакво на песента, защото това е пято. Аз нямам участие да не изпя тази песен. И реших да я направя на хоро. Не. Та нали е дума за лошо, бързо се и село разчуло, на душли близки комши гирена лъното свекърва. Заплакали са децата двата близнака. Браво, тя пък виж как говори. Ей, пях с Ваня Вълкова, записах ти ли го това? Не, тя пя с мене. Обаче оставихме един куплет бавно. Браво.
Като я слушам българска народна музика, тя се разви много хармонически, тя се разви много мелодически, но аз имам една забележка като че ли. И то не е по-точно забележка, ми се разсъждавам по тая тема. Защо като че ли текста остана автентичен? Да, защо текста остана? Ами, все пак трябва да се придържаме към някакви традиции, нали? Все пак трябва... Тя хармонически и мелодически... Добре, де хармонически и мелодически, защо не се придържаме? А там сложихме джаз, сложихме всичко. А текста не го... Ще ти кажа защо ти го казвам. Я ми дай идея за текст. Да, който ще да ти разбери. Кажа, да, аз ще ти кажа. Като че ли с тая модерна хармония, която аз много харесвам, и мелодиката, и въобще развитието музикално, чисто инструментално е супер. Но като че ли останахме назад с текста, ще ти кажа защо. Защото, примерно, хайдути и менци губим такова, губим по-младите. Те не са виждали нито хайдути, нито менци, то ние не сме виждали. Какво остава за тия отдолу, където идват? И слушам, примерно, кънтри, и слушам кънтрито, също е селска музика и идва от преди не знам си колко години. И съвременното кънтри има аз чувствам, има съвременни думички. Идеята ми не е да се употреби нецензурно или пошло. Да, не, да, просто съвременна поезия да се използва, да се доближи до съвременния слушател. Това ми е идеята. Ами аз, между другото, лично за себе си мога да кажа, че в старанието, когато създавам една песен, текста ми е винаги била най-трудното нещо, именно защото се страхувам да не излезна пък прекалено там, не искам да прекалявам с нещо, т.е. Повече пея за любов, дори възпявам менсик в песните, нали, каква се е сватба задала, песента съм си я написала още в музикалното училище в Котел и съм си представила, че аз един ден ще се омъжа, булката от Добружа, пък момчето, нали, това не са неща, които са устарели, те и сега са така. Точно, да. Нали, аз пея песента Цвете за обич, в нея се пее за любов, няма такива думи, които да са в, примерно, диалектни думи, неразбираеми. Не, почти не пея за хайдути. Почти не съм пяла за хайдути, пяла съм за горбет, пея за горбет, пея за някаква, как дори за изневярата, само че по един по-друг начин, нали, обръщение към Господ, обръщение. В моите песни наистина няма текстове, които да са, дори ако отворя един сборник с текстове, няма да взема текст, който да е хайдутски или... Не, наистина. Точно. Ето, виж, това сега ти ми го задаваш, този въпрос, обаче аз може би не съм от тези творци, които използват такива текстове. Затова заслушай се в това нещо. Не, аз съм се слушал. Просто исках да те попитам не за твоите песни, а по принцип. По принцип. Но да ти кажа, то много авторска музика, като че ли пък чак толкова песни авторски, май няма. Май повечето... Малко сте, които създавате авторски, да. Което аз винаги апелирам музикантите, певиците, певците, които искат да се развият във фолклора, да творят музика, а не да повтаряме и преповтаряме Девойко Марихубава, Рипника Линке, Кой уши баряка. Нали, се замисляш колко пъти е изпята вече Кой уши баряка, от кой ли не. Белите манастири, добре де, да, трябва тези песни да останат, ма те остават, защото аз като отида на участие пак ги пея и те винаги ще бъдат пяти, защото са вечни песни. Защо трябва да взема аз сега една вечна песен и пак да я изпея? Аз ли ще изпъкна с това нещо, че съм я изпяла? Или съм много загрижена песента да... Нали, сега малко съм така, може би няма да прозвуча добре на слушателите и на зрителите. Който иска го разбира правилно, който иска не го разбира правилно. Да, всеки е свободен. Аз съм абсолютно същото мнение, защото после ще вземат примерно една фраза и ще кажат: Ваня Вълкова казва, че те с песни... Не, Ваня Вълкова не казва това. Лице плакало.
аз винаги съм правила авторска музика и това съм мечтала и винаги съм била много критикувана, ама те кой ще слуша песните, ма те, то, те кой ще ги изпее, ма кой ще играе сега на твоите песни. Ами то не, тя музиката не е само за игра, то трябва да има музика и за душа. Музиката за душа не е за игра. Като един млад човек, аз имам, не знам, вътрешно така, без да звучи нескромно, и мисия по някакъв начин да заразявам хората с това да слушат хубавата музика. Не мен, само. Той има много какво да слушат. И апелирам всички творци, музиканти, които имат дарбата да творят така внимателно и уверено, от друга страна, да творят, да създават музика, да оставят след себе си, а тези, които могат да пеят и да свират, обаче пък нямат този талант да творят, просто да се доверят на такива, които могат да творят. А момите, щом те видят, китките им падат. И за тебе, мило либе, на ухо говорят. Ех, мило либе, ех, момът личен. Кад имам тебе, ех, всичко имам. Мисля, че между музиканти, най-вече между музиканти говоря, като че ли не съсредоточаваме, айде не се слагам мене си, не съсредоточават да създават повече, а като че ли има едно ограничение. Някой, ако направи нещо по-различно, не се посреща с, а, виж, той се пробвал да направи нещо човека по-различно, а има едно, да не употребявам думички. Не го ли мислиш? Много често съм го казвала, сигурно съм вече банална с това, но за мен менталитета е голям проблем. Пък менталитета на музиканта, за съжаление, е много голям проблем за музиката, особено за народната музика. Вместо конкуренцията да поражда качество... Точно, точно. Конкуренцията, не знам какво поражда, ама не е нещо добро за музиката. Всички различни хора по цял свят, всички, които са различни, първоначално не са възприемани, но после... Винаги е така. Да. Айде свирайте ми песна да пеям, песна да пеям, леле, мерах листа, песна да пеям за... От една страна е добре да се създава нова музика, от друга страна чак пак Юруш на маслините пак не е много добре, защото всеки да, пък да не през... съгласен, всеки съгласен. Да се засилва да твори, пък да не му е работа. Но ние нямаме този проблем в България всеки да се е изсилял да прави да. Супер нови да кажем, неща. Така, да че... кажем, че сега медиите дават изява, дават поле за фолклорни изпълнители и то много. И аз на моменти наблюдавам, че няма някакво сито, няма някакъв подбор на това музиката, която ще представи тази медия, да бъде преди това, как да кажа, някакви компетентни хора да кажат, това не е за... защото това е като храната. Музиката е като храната и в магазина, ако продаваме, кот ни падне, може и да отровим някой. И на телевизора, като пуснем, кот ни падне, какво правиме? В смисъл, ти знаеш ли, че каза, аз те разбрах и точно, ще те попитам едно нещо.
Ти каза една много хубава фраза тук, що музиката е като, като храната, не можем да даваме на хората каквото ни падне. Да. Я ми кажи твоето мнение за тия, те не са еднодневки, ами хора, които нямат чак толкова много заложби музикално, а пък са по-известни от Ваня Вълкова и взимат повече пари от Ваня Вълкова. Всеки е свободен, но до голяма степен пък и трябва малко да се преценят сами хората. Ако някой му е дал някой лев, защото има детска мечта, нали, като мене, да запише нещо. От детска мечта до детска мечта има разлика. Просто аз съм минала през една школа, дето едно време не влизаш случайно в тази школа. Да, ама те не са минавали в тази школа, а пък с едно самочувствие такова завидно. Сякаш са завършили, сякаш са създали тази школа. Да, да, да. Пак казвам да са живи и здрави тези хора. Никого не искам да обидя и да засегна. По-скоро препоръчвам на такива хора. Това, че имат някой лев да си запишат песни, да се снимат и да ги излъчат, защото няма кой да им каже, не дей. По-хубаво да си ги похарчат за нещо друго тия пари. Видя ли клипа на брат ми? Да, видях го. Скефи се. Много як, да. Прекрасна идея като цяло, защото той, виж как, и той в... Благодаря. Да, прочетох, че ти си. Скефих се, като прочетох Стоянен Гулов, че е в проекта. Не, изобщо се скефих на всичко. Как успяваш да работиш с едни от най-добрите музиканти на България? И то ми е най-интересно в началото, как си успяла да... С голям респект. С голям респект и много съм оставила нещата в техни ръце. Аз чувствам по някакъв начин, нали, за това искам да работя с тях, за да бъдат себе си, да знаеш ли какво е с Петър Ралчев да си на сцена? Аз видях. Сега, ако ме види, сега ще си кажа пък, защото не мога да му го кажа. На него не мога, обаче от малкия екран ще му го кажа. Наполовина мога да покажа това, което мога. Не, не точно. Някакси, ние много сме си говорили помежду си, нали, колеги, които сме били на сцената с него. Той да вдъхва такъв респект на всички, голям, че много добър човек, пък в същото време някак, как да кажа, не можем да покажем най-доброто от себе си. Разбираш ли? Притеснени сме. Как композираш песните си? Как ти идва на главата дадена мелодия? Някой път отпред-назад, друг път отзад-напред. Във времето имала съм песни, които съм си започвала с мелодията, с гадулката, например. Първо казвам, нали, преди време така правих. Нямам песен в ре минор. Айде сега да направя нещо в ре минор и почвам с гадулката да си върта някакви мелодии. После записвах се на едно такова диктофонче. Тогава такива неща имахме. И слушам си я, пък нещо променям. Не. После пък текста. Винаги започвам от нещо, от някъде, от различно място.
Сега последните години, понеже много пътувам, нали, това е нашата работа, свързана е с много пътуване, почти винаги съм сама на път и такива цигели правя на нашата мила в колата. Родина, че в колата, нощем. Иринко, майчице добра, сълзице не изплакана, аз пътувам за роден край. Земьо, майко, една си знай. Езерата и горите са в съня ми и в мечтите, че макар да съм в чужбина. Земьо, майко, една си знай. Понеже знам, че ти много пътуваш, не само из страната, много-много из страната. Имаш, предварителни разговори си говорихме, имаш 23 участия за един месец. Това е много. В смисъл, казвам го, много за семейството. Децата, семейството, разбира ли? Не им ли липсваш? Липсвам им. И още повече, че аз съм зодия рак, страшен домошар. Много изпитвам от една страна, искам, нали, това ми е било винаги желанието да се развивам и да работя и да бъда музикант и да имам работа. И това е целта на всичко, което човек прави като цяло, да бъде оценяван, обичан, харесван, търсен. От друга страна изпитвам някаква вина за това, че децата ми порастват и аз липсвам. Но да ти кажа ли, успявам някак да го съчетавам това нещо. И тези 23 участия за един месец не са всеки месец, те са в сезон, когато, да кажем, ние с фулкор, който се занимаваме, летния сезон, май месец, балове, сватби, когато след Велик ден натръгнат нещата винаги, тогава тръгва нашата работа. Съчетавам го, после го компенсирам по някакъв начин. Децата са ми, като всяка майка, са ми най-важното нещо в живота. Музиката ми е като най-голямата любов, а пък децата са ми като най-важното. Той дома не го и с дома и ето Иван срещу и от сълзи ни го погледна, от жалби ни му продума. Предаването е към своя край, но да го закривам с някакви празни думички, а Ваня Вълкова да е пред мене, сметнах за грешно. Ще може да изпееш нещо за накрая? Разбира се, от сърце. В тази песен участва Пейо Пев и Ангел Жеков в рангата. Всички ние сме така от едно поколение, Котленската школа и така Мачо. Много сме накиснати с неговия стил, с неговата музика. Седнала бяла Тудорка,
на дух. От сърце. Ами... Ваня Вълко. Благодаря ти много. Благодаря ти. Малка мома цвете брала, цвете брала, песен пяла. Цвете брала, песен брала. Знаеш кой ги обняли? Аз ще закарам да чуеш. Само да мини карантината. Само да мини карантината. Ти не знаеш къде ще закарам. Ти просто не знаеш. Тя знае, ама ти не знаеш. Ще ми на мен и не сурим. Ама да я видиш там как 5 часа са дере. Не е така като концерта. Баща и да, отиваме музиканти в Добрич. На събрани Халачев, Пейо беше там. Да. Събрани всичките баща и там. И една маса направихме, и Петър Гочев дойде, и Таньовци, и Манинци. Няма почти музикант, който да не е живял в нас за малко. И баща, и баща, и ял и пил. И баща и там. Ей, плати цялата сметка човека и му и го... Не каза, ще се из... На бой скача. На бой скача, разбираш? Много се притеснявам да отрежа някой по грубия. На мене ме отряза аз като исках да се разтеря. Кога бе? Кога ще му съм да отрежа? Не, шегувам се. Шегувам се. Тя не няма. Колкото стоян бех обав, толкова смо обуче то грозно. Стоян на грозда, продумам. Слушай, мамар гроздо, най-грозна. Добре ли? Ти няма да ти кажа да спреш. Ти няма да ти кажа да спреш. Аз най-малко. Според мен предаването е готово да го закривам. То това е.